Хайде с мен в новооткритият магазин Теди Гранд Мол Варна. Хубавото и различното в него е това, че предлагат материали за ръчна изработка, като маниста, различни видове прежди, бродиране, бои, платна, дървени кутии за декупаж и какво ли още не. Разбира се, коледната стока е поставена още в началото на магазина, защото празникът тепърва предстои. Предлагат огромно разнообразие от артикули за всякакви поводи, различни видове кутии, декорации за парти, цветя от флам, също и ето от този тип бои. Цените са изключително ниски и за мое огромно щастие магазинът беше страшно зареден. Успях да си напазарувам доста неща за моето розово ателие и ако искате да ви покажа и тях, може да ми пишете в коментар или да лайкнете това видео за втора част. Тук виждате отсушените портокали, а ето тук е рай, цветя и всякакви видове венци. Като цяло останах много доволна от пазара си, а сумата, която платих